Добре дошли на моя канал Мари Таро. Сърдечно благодаря на всички вас, които ми гледате видеята, подкрепяте ми, лайквате ги, последвате ми, давате ми коментар, окуражавате ми. Всичко това ми помага да се разраствам, да ставам все по-добра и по-полезна да ви бъда. Сърдечно ми благодаря, мили хора. Сега, днес за вас ще направя един разклад. За всички вас, които сте сами, за всички вас, които си питате кога ще срещна любовта, кога ще намеря своят партньор. Нека да бързичко да погледнем каква е ситуацията и какво ви съветват картите. Хайде да започваме. Първият въпрос, който зададох, е в каква енергия се намирате в момента. Все пак трябва да проверим енергията ви, за да можем да ви дадем адекватен отговор. Разклада се отнася за дами, защото е входящата енергия, това е кралица Пентакли, така че по-голямата част на разклада ще важи за дамите. Мили дами, вие сте кралица Пентакли, но засенчена. Какво значи това? Може да сте били семейна жена, майка, съпруга, а може би дори и да не сте. В момента сте разделени от партньора си. Преживяли сте голямо разочарование в живота си, което ви е накарало да се затворите вътре в себе си, което ви е накарало буквално да заключите сърцето си, защото то кърви от болка. Голяма част от вас са загубили стимул за живот, голяма част от вас нямат желание дори да се облекат, да се срешат, да се стегнат. До такава степен сте се отчаяли, че буквално сте се занимарили. Не за всички, естествено, важи това, само който се разпознава в тази енергия. Чувствате се несигурни, предадени, нестабилни. Постоянно сте обхванати от едни мисли за миналото, какво е било, какво е можело да бъде. Търсите посока, търсите себе си, но сте доста объркани и уплашени. Това е, мили мои, на този етап намираме една жена, която е дълбоко наранена и която буквално е загубила стимул за живот. Следващия въпрос, който зададох е: готови ли сте в момента за партньор? Мили мои, намирам ви в ситуация, в която на вас ви трябва време да си дадете да се възстановите от тази тежка предишна връзка, да си дадете време да излекувате раните си, да излекувате напрежението, което е във вас, дори агресията и злобата, която сте натрупали поради болката, която имате. Така че на този етап вие не сте готови за нова връзка. По-скоро сте готови да си дадете време за възстановяване, време за намиране на вас самите и време да си дадете на вас. Да помислите за самите себе си, да помислите за вашето саморазвитие, за вашето добруване. Защото Слънцето е, както е слънчева енергия, така е енергия, която може да ни изгори, може да ни пригори. Във вашия случай буквално ви сте пригоряли в тази ситуация, в която сте били. За това на този етап се нуждаете от време, в което да си дадете лечение, възстановяване и наистина да проявите здравословен егоизъм, да помислите за себе си. Така че на този етап аз не ви виждам готови за връзка. Дайте си необходимото време, дайте си необходимото търпение, всичко ще си дойде с времето. Следващия въпрос, който зададох е: от какво се страхувате? Мили мои, да, вие се страхувате да не бъдете отново наранени, вие се страхувате да не преживеете подобен ужас, който сте преживяли, страхувате се да влезете в нова връзка точно за това, защото сте загубили доверие към хората, страхувате се, че пак ще попаднете в ситуация, в която няма да бъдете разбрани, в ситуация, в която ще бъдете наранени, ще бъдете обидени. Другото, което се страхувате, е да не попаднете наистина на поредния господин, който твърде много е повярвал в себе си, поредния господин, който има голямо его, голямо самочувствие и да се наложи ви отново да потъпквате себе си, за да може да му угодите. Това също ви е един голям страх. Другият страх, който изпитвате вие самите, е наистина да не постъпите прибързано, да не постъпите необмислено. И затова сега на този етап сте се затворили вътре в себе си, не искате да комуникирате, не искате да общувате, дори буквално сте враждебно настроени към света, защото не вярвате на никой и искате да се самосъхраните и да се запазите. Това са основните ви страхове, мили мои. Следващия въпрос, който зададох е: ще срещнете ли партньор до 6 месеца? Не един, мили мои, двама ще срещнете. Единият ще бъде огнен, харизматичен, много
такъв темпераментен, много екстремен, човек, който обича да прави щури неща, човек, който се хвърля в живота надолу с главата, докато другия ще бъде много чувствен, много нежен, много любвеобвилен, много мил и грижовен, човек, който обича хубавите компании и хубавия живот. И вие ще сте подложени на избор, кой да изберете, към кого да се ориентирате. Така че до 6 месеца не един, ами двама, мили мои. Двама и вие ще сте наистина поставени на кръстопът, кой да изберете и кой наистина е вашия човек. Може да се срещнете онлайн, това също е възможно, да си комуникирате в социалните мрежи, но където и да се срещнете, определено не един, повече обожатели ще имате. За всички вас, мили мои, които се препознавате в тази ситуация, изтеглих съвет за вас. Как да намерите любовта? Какво ви съветват картите? Картите ви съветват да сте по-активни, по-динамични, да не се плашите, да не се затваряте толкова в себе си, да не стоите в един застой и без да предприемате абсолютно никакви действия. Напротив, поставете си цел, преследвайте я, бъдете активни, пътувайте даже, това ви съветват картите, пътувайте. Намерете баланса в себе си и в чувствата и отношенията си. Не се плашете, този баланс за вас е необходимен. Трябва наистина да изравните и плюсовите и минусите в вашият живот и да се отворите наистина за новите чувства, защото те идват при вас. Трябва да сте отворени за тях, трябва да вярвате в чистата искрена любов, но същевременно и да лекувате емоциите си, за да можете да сте готови и да се отворите за тази нова любов, която идва към вас. Така че това ви съветват картите. На първо място поставете си цел, която да следвате. Пътувайте, балансирайте, старайте се да бъдете в златната среда, да не спадате в крайности. И другото, което е емоциите. Вярвайте в хубавото, мислете с хубаво, благодарете и съответно и живота ще ви се отблагодари. Сменете този модел на поведение, в който сте в момента, сменете тази апатия, тази депресия, сменете я с добри мисли, с благодарност, с вяра и ще видите как наистина нещата при вас ще започнат да се случват постепенно. Направете си избора в живота с сърцето и с душата и не дейте да губите вяра в истинската любов, защото тя съществува. Просто дайте и време, за да дойде при вас. Сърдечно ви благодаря, че ме изгледахте до край. Пожелавам на всички вас да намерите любовта, която заслужавате и да бъдете щастливи. Благодаря ви. Обичайте се, защото и аз ви обичам.